Кросфит е доста сложен спорт и много хора се отблъскат точно това, защото го виждат, че е много сложен и си казват, аз това не мога да го правя. Първата тренировка CF Gravity не е точно това, което виждаме по клиповете за кросфит. Е много строго индивидуална и всъщност се помага на един човек да изкачва стъпка по стъпка. Лично аз започнах да тренирам така функционално и по-разчупено. Ми беше доста трудно в началото, но много бързо свикнах с упражненията, защото за всичко има начин как да се скалира, как да се направи по-лесно за човека, който да може да изпълни самото движение и без значение каква е физическата подготовка за самия човек, винаги има начин. Да, много ми допаднаха треньорите и хората, които идват в залата. Всички са много позитивни, много широко скроени хора, много готини. Просто много съм щастлива, че тренирам тук. Самите тренировки са изключително тежки, но е изключително приятно, че преминаваш през тях с помощта на приятели, които тренират около теб и виждаш, че те също се мъчат и на тях също не е особено приятно по време на самата тренировка, но след това и следващите няколко дни всички си мислите и си говорите как ще идвате пак.